Сами си дайте сметка кои сте, къде сте и въпреки това какво правите. България, затворът в Казичене. Истинска история. Кои сме ние? Отворена затвора! Затворниците тук имат рок-група, играят театрални постановки и футбол. Те са отбора на затвора. Капитанът е психолога Калин Гайтанджиев, който се опитва да ги извади от калта, като ги накара да се почувстват значими. Ами помагах на хората, които са вътре, да откриват смисъл в живота си. Парадоксът е, че вътре пък въобще не могат да намерят такъв. И когато помогнеш на един човек да открие смисъл, дори там, този човек се променя. Това правих. Историята на Калин е съвсем истинска. В документален филм с цялото си сърце я разказаха продуцентът Галя Щърбева и режисьорът и оператор Петко Гилчев. Разказът за отбора на затвора сега излиза извън пределите на България и ще обиколи света. Снимането му отнема 5 години. Преговорите, които започнаха през пролетта до ден днешен, август, работихме за това да бъдем част от Netflix и в крайна сметка, за радост на всички нас, сме част от техния отбор. Може би едни 6 месеца съм ги изкарал в този затвор. И беше много интересно да наблюдавам тия процеси отвътре и това, което той правеше, беше уникално. Галя Щърбева и Петко Гилчев се вдъхновяват от реалния живот. Затова и филмите, които създават, са документални. Човек винаги има шанс да започне от начало. И понякога затвора може да е това ново начало. Много трудно един документален филм, особено като нашия правен на мускули, с много трудно финансиране, с желание от страна на целия екип. И се радвам, че всъщност документален филм, и то от България, влиза сред тези 13 заглавия. Документалният филм ще се излъчва от 1 септември. За новините ОНР, Александра Иванова.